Вие сте един от диригентите, които най-смело експериментират с съчетание на поп-вокали и симфоничен оркестър. Какво ви кара да бъдете активни в тази насока? Успешен ли е този експеримент? Ами всъщност не мога да кажа, че това е експеримент, нито че съм открил някаква формула нова. Преди 7-8 години взех решение да се оттегля малко по-драстично от сцената на класическия диригент, което аз поддържах близо 20 години, с стотици концерти в цяла Европа, класически програми. Реших, че е време да се отдам на така наречения шоу-бизнес, който все повече навлиза в световен мащаб и даже от много години всъщност е навлязал. Когато ние говорим за симфоничен рок или метал с симфоничен оркестър, ние се връщаме далечните 70-те, 80-те години, когато Берлинска е правила и с Металика са правили. Тоест, ние сме много назад във времето тук. Ние много късно започваме да правим тези експерименти, които за нас са експерименти, за хората вече са музикална история. Това е новото, което навлиза вече в живота на младите. Това е нещо, което връща пък хората от едно малко по-възрастно поколение назад в техните млади години. Така че мисля, че има много, много върху какво да се работи в тази сфера. Като че ли срещу някои от проектите ви няма и грам съмнение, че са смислени, срещу други обаче пък има остра реакция, да речем, срещу един проект с гласа на Йорданка Христова, едва ли някой би бил против, но пък да речем, срещу партньорството на симфоничен оркестър с Криско се чуха и негативни коментари. Разбира се, когато човек е много смел, той вече се създава врагове. Това е абсолютно нормално нещо. Аз не виждам абсолютно нищо лошо в това, което се прави. В крайна сметка, аз и да изляза примерно с Мерлин Менсън или с Леди Гага да направя проекта, отново ще бъде оплют, но това няма никакво значение. Има хора, които ценят това нещо. Аз съм на принципа, че трябва да се обслужва всеки вкус. Не може една институция да се поддържа, било то, ако ще ти от държавата, и то да се поддържа само за, да речем, 5% население в даден град, защото класическите концерти посещават между, говорим за малките градове, между 40, 50, 100 души. Ако е някакъв много голям изпълнител, разбира се, и повече. Но не може цяла институция да се поддържа. А къде остават феновете на рок музиката, на поп музиката, къде остават експерименти в Германия? От много години се прави хип-хоп, симфонии. Това изобщо не е никакъв проблем. Напротив, ако видите афиша на Берлинска филхармония, аз скоро го видях с очите си, там има трибют на Queen, трибют на White Snake, не знам си какво. Значи се прави. Но ние тук се правим на ощипани в момента, в който някой направи нещо по-интересно и както сега да надигне глава, всички се нахвърлят върху него. Много важно. В крайна сметка нашите концерти не са безплатни. Те са с билети, хората плащат. Щом миналата година съм имал 173 концерта с такава музика в припълнени зали, за които хората са си плащали, не са били откупки или да са били финансирани от държавата, нали, като спонсор, значи има интерес. Това е най-важното. Значи има хора, които плюят, аз както казвам, те само направят реклама. Кои са и следващите български изпълнители, с които планирате да направите такъв тип проекти? Сега започваме с Николина Чакърдъкова през ноември месец. Да покажем красотата на българския фолклор и мисля, че това ще е един много интересен експеримент, с който се захващаме. И разбира се, продължаваме с старите си проекти. Руслан Менов имаме за 170 и някой път вече за 5 години с руските песни. Имаме и различни мюзикали, които те първа стартират. Йорданка Христова се оказа един изключително сполучлив, страшно хубав и емоционален концерт. Хората стоят, плачат буквално, връщат се в спомените някои, в спомените от Златния Орфей, както каза, 67-ма година. Други пък са чували тези песни. В момента много от песните са в почти всички телевизионни формати за певци, за млади изпълнители. Така че ние създаваме една страхотна атмосфера и връщаме хората към това златно време, в което държавата финансираше Златния Орфей. Велика Засян стоеше пред Биг Бенда, свириха страхотна музика и никой нямаше нищо против. Напротив, това беше нашата история. Тогава се пише българската ни музикална история. Сега се пишат поста във Фейсбук.